Привет отново, това е Момчил от MM Online Solutions. Днес ще се занимавам с това как се едитват файлове в Joomla или по-скоро артикъли в Joomla, използвайки K2. K2 е система, която дава на Joomla функционалността на доста добра блок система. Също така дава възможност да се добавят много качествени галерии, допълнителни полета към дадените статии и така нататък. K2 определено е нещото, което липсваше на Joomla, за да стане добра система и да може да премери Siri с WordPress по отношение на CMS. Така че в следващите няколко минути ще добавим една статия към K2, след това ще видим как се отразяват нещата на фронтенда и като цяло смятам, че ще добиете пълна представа за това как работи една такава система и как бихте могли да се възползвате от нея напълно. Така, както във всеки друг сайт, тук отново имаме администраторския панел в Joomla. На вас би трябвало да сме ви подали администраторско юзернейм и администраторска парола. Чукате на логин. Като чукнете на логин, това ви отваря стандартния панел на Joomla с K2. Ако имате такъв бутон отдолу или под компоненти K2, това означава, че имате K2 инсталирано във вашата система. Ако не, обърнете се към нас, ние ще го инсталираме много, много бързо и ще успеем да разширим определено възможностите на вашия вебсайт. Така, това, което ви интересува в случая са статии, нови статии, категории и допълнителни полета. На този етап това. Също така и етикети. С тези части ще работим. Като искам да започна от категориите, така че тъй като те са доста важни. Така, по принцип, за да имате статии, те трябва да бъдат разположени в категории, при всички положения. В случая на този сайт, който разглеждаме в момента, имаме доста категории, хотели, екскурзии и така нататък. Някои категории, които изобщо не ни трябва така или иначе, те са останали съвсем нарочно, за да мога да ви покажа как се изтриват. Почивки и така нататък. Удобно меню е бутонът всички, той ще ни покаже абсолютно всички категории. Така. Заглавие, подредба на категориите по номер, свързани групи, допълнителни полета, което би ви показало какви групи са вързани към дадените категории или подкатегории. Това са допълнителните полета и те са доста важни, както ще видите след малко. Ниво на достъп, дали е публичен, дали е само за регистрирани потребители, дали категорията е публикувана, дали има изображение към нея, в някои от тях ще видите, че има, и съответно кой е номер. Така, започваме с това, как се добавя нова категория. Да кажем, че клиентът е решил в даден момент да добави нов тип хотели, да кажем хотели в чужбина, примерно. Ще тракаме на бутона добавяне. Като тракаме на бутона добавяне, то ви излиза написано с големи букви. Добавете категория. Очевидно, тук трябва да добавим категория. Заглавието би било това, което ни интересува нас, примерно хотели в чужбина. По отношение на име, не се притеснявайте, системата ще си го попълни сама. Ако вашия сайт е настроен правилно, би трябвало да излезе хотели-в-чужбина и би трябвало да ви излезе в листа с URL-то на дадената категория. Подкатегория на. Това оказва на коя главна категория това би било подкатегория. В случая на нас не трябва да е подкатегория на категорията хотели, защото просто правим хотели в чужбина. Наследяване на настройки и параметри от категория. Това е доста интересно, тъй като K2, ако искате да го прочете, можете и да го видите от ултипа на екрана. Аз ще ви обясня накратко. K2 дава възможността да настроите една категория, да й дадете опции да показва дадени атрибути на категорията, да ги показва, да ги визуализира на самия сайт. И когато веднъж сте настроили, да не се налага да настройвате всяка отделна подкатегория или друга категория самостоятелно, а просто да използвате настройките от дадената категория. В случая, това, което аз ще направя, ще използвам настройките от категорията хотели, което означава, че на мен ще ми се визуализират нещата, както биха се визуализирали при отваряне на категория хотели. Групата свързани полета. В момента имам само написани свързани полета за екскурсии. След малко ще занимавам да създадем свързани полета и за хотелите. Така. Публикувана, да, ниво на доста публичен. Очевидно, ако искате да напишете описание на дадената категория, то това се прави тук. В случая аз нямам намерение да го правя, тъй като просто няма да визуализирам описанието, нито пък ще визуализирам изображение за дадената категория. Запиши
имате и запиши и нова статия. Единият вариант е, ако натиснете запиши, това само ще запише и ще ви върне отново към менюто с категориите. Запиши и нова статия, очевидно записва и ви дава възможност да направите чисто нова статия. Аз само ще го запиша на този етап, защото за мен в момента е важно към хотелите да добавя и така наречените допълнителни полета. Какво означава допълнителни полета? Аз съм се постарал в менюто екскурзии да добавя допълнителни полета. Сега ще ви покажа. Сайтът е съвсем нов, все още го разработвам, така че ще е лесно за вас. Ето, да кажем, примерно отваряме екскурзията Охрид, Балкански бисери. Само секунда, докато се отвори. Екскурзията Охрид и Балкански бисери в случая ни предлага следните допълнителни полета. Така са настроени. Имаме програма, цената включва, какво включва цената, какво не включва, доплащане, отстъпки, полезно и дати. Очевидно, всяко едно от тези неща може да бъде настроено така, както го искаме ние. Като в случая, аз ще ви покажа как се създават. Всяко едно от тези работи е допълнително поле, което е вкарано към сайта ви. Очевидно ефектът е доста интересен, занимателно е за потребителя и най-вече информацията е подредена и е много лесно за потребителя да се ориентира. Така, както вече казах, това е направено с допълнителни полета. Как се правят те? Отиваме на допълнителни полета. В момента виждате, че имам доста програма, цената включва, цената не включва, доплащане, отстъпки, полезно и така нататък, които са в групата екскурзии. Това, което искам да направя аз в момента е да създам нова група, която ще се занимава с хотели. За целта аз искам да видя от някъде да използвам менюта, които биха ми свършили работа. Имам сайт, който бих използвал, който съм си подготвил. Отварям го просто за да взема мостра за това какво би следвало да имам като главни, като допълнителни полета. И в случая виждам обща информация, карта, цени, пакети и удобства. Така, 2 и 3, 5. Значи, време е да си ги направя. Както във всичко останало в Joomla, полето добавяне добавя първото поле, което имате. Това е име на допълнителното поле. На мен ще ми се казва обща информация. Записваме го. Обща информация. То е публикувано по дефолт, като аз не искам да бъда в групата екскурсии, а искам да създам нова група, която да се казва хотели. Отдолу може да си изберете вид на полето, като аз ще си избера поле, което да се казва текстов блок. Текстовия блок дава възможност да се използва така наречения WYSIWYG Editor и да се едитва информацията в самия сайт. Бутона запиши, записва. Готов съм с това поле, може да го видите под групата хотели, като обща информация. Трябва да създам още 4. Следващото би било карта. По абсолютно идентичен начин го създавам. Като вече имам вкарана групата, просто избирам групата хотели. Избирам си отново да е текстов блок. Като тук съвсем съзнателно няма да му дам да използвам редактор, тъй като знам, че в менюто карта ще ембедвам карти от Google. Така че няма да имам нужда от WYSIWYG едитора. Записвам го, проверявам го, излязло отдолу. Още едно, което би било цени, така. Очевидно за цените би трябвало да мога да редактирам информацията, затова използвам редактор. Записвам. Пакети и удобства имам още 2. Записвам пакети. Отново в хотели. Отново като текстов блок. Записвам. Така. И следващото ми е удобства. Сега, има един интересен момент и то е, че удобства. И то е, че K2 ви дава възможност да правите различни видове допълнителни полета. Може да бъде като текстово поле, като тестови блок, като падащ избор, така наречения dropdown, да избирате един избор от множество, или списък с множество селекции, така наречените чекчета, чек бутони, да изберете няколко, радио бутони, може да е просто връзка и така нататък. В случая няма да се занимавам с тях, просто защото на мен ми трябва текстов едитор, тъй като аз знам, че ще пействам готови текстове написани тук.
Така, и имаме 1, 2, 3, 4, 5 допълнителни полета за хотели. Готови сме. Така, нека да направим следното. Да отидем на статии и това, което ще направим в момента е да вкараме една пробна статия. Отново бутона добавяне, добавя нова статия, щраквам върху него. Това би трябвало да ми добави нова статия. Аз няма да измислям информацията в момента, просто ще я копирам от друг сайт, за да мога да ви покажа как работи. Така че, да кажем, че това е хотел Елина. Аз ще избера друг хотел. Просто за да мога да... Ето, примерно, Апарт Хотел Форест Нук. Примерно. Така, Апарт Хотел Форест Нук очевидно дава доста информация. Аз ще си спестя цялото писане. Направи впечатление, че това е полето обща информация. Спестявам си цялото писане, за да мога да напиша така: Апарт Хотел Форест Нук. Това, което искам да направя в случая, е задължително да избера категория. Казахме, че това е хотел. Да кажем, че е хотел в чужбина от новата категория, която създадахме. Ако притежава етикет ново, че е нов за моята система, тогава марквам ново. Ако е на промоция, добавям етикет промоция. Разбрахме се, че това е хотел в Пампорово. Намирам си хотелите в Пампорово. Добавям ги, за да ми излизат и в хотелите в Пампорово. Така, и тук имам многогодишни промоции по оферти, добавям ги и тях. По този начин, този хотел ще ми излиза в тези три менюта, които са настроени да показват всички оферти от промоции, всички от хотели в Пампорово и всички от многогодишни промоции и оферти. Така. Това, което е интересно тук ще напиша пробен текст, за да може да разберете кое къде отива. Пробен текст 1, 2, 3. Този текст по дефолт би трябвало да се показва на главната страница. И това е на страницата, където са всички изредени всички хотели. Тоест, погледнете тук в началото как са им изредени всички промоции. Вижте ги. Наредени една под друга. Ето. Хотел, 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 хотел и така нататък. Това е картинката от самия хотел и даден текст, който описва за какво става въпрос. Задължително трябва да ви направи впечатление едно. Тази оферта няма картинка, тя просто не е сложена и затова се визуализира по този начин. И тази трябва да ви направи впечатление, че е изключително дълга. Тя е толкова дълга поради това, че не е сложен марк Read More. Read More означава прочети повече. Той се намира ето тук или ето тук. Натискането на това поле ще вкара ето тази сива лента при вас, което означава, че текста на заглавната страница ще се покаже само до тук. Нищо повече. А всичко, което е отдолу под него, просто няма да се показва. Искам да си запазя тази статия, тъй като искам да съм сигурен, че всичко е запазено както трябва. Едно изображение искам да направя, което би трябвало да бъде, да кажем това. Изтеглям си една картинка, запаметявам си, нищо сложно няма в това в момента. Само тук да напишем, че така. Избирате си файл, взимате си го там, където сте го запаметили. В случая аз го запаметих на десктопа си. В момента, в който го сложите тук и натиснете Apply, това автоматично ще означава, че вие добавяте тази картинка. И в момента, в който отидете на изображение, тя ще ви се покаже. Ако искате да изтриете, просто маркирате и тя ще се изтрие. Така, идваме към интересния момент, но преди да стигнем до допълнителните полета, които ние вече сме създали, само за секунда. Преди да стигнем до допълнителните полета, които ние сме създали, нека да ви покажа как изглежда този хотел на този етап. Хотели. Ние не сме направили меню, надявам се да го покажем тук. Хотел Елина. Така, значи не сме вкарали хотела, който ни трябва в категорията хотели. Това, което трябва да направим, аз преди малко го промених, трябва да смените категорията, за да ви излезе на хомпейджа, ако не ви е настроен сайта, сменете на категория хотели и прилагате. Ако ви е настроен правилно сайта,
На менюто, което ви отговаря за дадените подкатегории, ще ви се показва всичко, включително и подкатегориите. Така. Рефрешнах страницата. Само още веднъж. Доста странно. Не се показва тук. Аз съм изложил так промоции, така че би трябвало да се покаже поне на полето промоции, което ми е настроено за началото на сайта. Отиваме на промоции и ето ни го нашия апарт хотел Forest Nook. Forest Nook, виждате, само се показва пробен текст 1, 2, 3 и ако отидем в самия хотел, ще се покаже само картинката, пробният текст и няма да има нищо повече като информация. Причината за това е, че ние просто не сме вкарали нищо повече като информация. Сега идва момента да вкараме допълнителната информация, но това ще стане във втората част на нашето видео. До скоро!